но не мога да не споделя присъствието на тези хора, които не е празно, седят отляво и отдясно на младожанците. Това са техните кумове, които в бъдеще, разбира се, очакваме да бъдат и кръстниците на младото семейство. Нека още един път отправим аплодисментите към кумовете Николай и Нели. Защо първо казах Николай и след това Нели? Защото така в българската история е възпят първо кумът и след това кумата, но ние в съвременна трактовка ще кажем така. Канят ме, мамо, на тежка сватба, млад кум ще допълня и кума да стана. Каним кумът да стане, да вземе в своите ръце, на своята ръка чашата, в своите ръце настроението на сватбеното тържество и да вдигне първи тости на здравица за младото семейство. Моля ви, нека го окоръжим с аплодисменти. Хайде, куме се чува тук. Към младожанците само две приказки. Пред кум вода се не гази, кумова дума назад не се връща. Така че първият титулен тост, както казах, е кумският такъв. Заповядай. Добър вечер на всички. Днес сме се събрали на т.е. на най-хубавите дни на младото семейство Пламен и Ирена. Искам да им пожелая безоблачно бъдеще, красиво настояще и дълъг щастлив семейен живот. Горчиво, първо на здраве. И горчиво. Така, куме, наистина, да им е сладък животът, аз се приближавам към кумата. Искате ли да им кажете нещо? Добър вечер! Пожелавам ви много любов, здраве, щастие и скоро да сме кръстници. На здраве и горчиво! Много благодаря на най-хубавото кумове. Николай и Нели подкрепят младожанците непрекъснато с хубави пожелания. Младожанците си ги споделят с целувки. Искам да ви кажа, скъпи гости, в частност на празника, че такова желание у младожанци за подготовка на сватбено събитие не сме виждали отдавна. Наистина те всичко правят от сърце и душа. Аз ги приветствам и така подавам им приятелска ръка. Подавам им приятелска ръка на щастие. На вас, кумовете, също. Нищо друго не мога да отбележа към вас в този момент, освен да ви кажа Бог да ви пази и за много елета!